Red Velvet New York Style Cookies, чиз крем отвътре, бисквитки Орео и шоколад. Ядеш и ревеш. Тениската ми е специална за всички плюнки и плюнчовци, които вечно имат какво да кажат за дълбокото ми деколте, дано така да им харесва повече. Виждат ли ми са добре зърната? Слагаме 200 грама крема сирене, 40 грама пудра захар, ванилия и царевично нишести. Сега ще си направим долу-горе около 12 топчета. Сега ги слагаме в фризера. Сега почваме да си правим тестото. Слагаме масло на купчета студено. Слагаме захарта. И сега ги разбиваме в миксера. Трябва да е на трухи тестото. То не е тесто ми и захар и масло. Сега слагаме яйцата. Ванилия слагаме. И сега ще си разтворим и боята. Задължително разтваряме с топла вода. Бъркаме да стане на паста. Ето, червеничко. Сега почваме да добавяме сухите съставки. Брашното. Всички, които са възмутени, че съм по деколте. Ето сега нямам грам деколте. Гледай, тениската ми е до врата. Като монахиня съм обличана. Нищо не се вижда. Всичко е на фантазията оставям, нали те? За който има фантазия. Не всички имат. Слагаме какао, царевично нишесте и сода. Бам! И щипка сол, аз без да искаме да добавих захарта, така че все едно сме я сложили и ние. Тестото ни е готово. Ето го. Шоколадови капки, бели, кафеви и натрошени орео бисквитки. Смесили сме ги. Сега е ред да си направим бисквитките. Взимаме тесто, пълниш. И така правим на топка. И слагаме ето тук. Цак. И сега ги слагаме в фризера за 1 час. Бисквитките са ни готови. Сега ги оставяме да се охладят за 10 минутки.